уважаеми зрители! Вие гледате първия подкаст на агенция Блиц за здраве и красота. Тук сме при професор Иван Костов, изпълнителен директор на Университетска АГ болница Майчин дом. Професоре, ще си говорим на една пикантна тема стрес-уринарната инконтиненция, но всъщност звучи много стряскащо на латински. Бабите биха казали: изпускам се като се смея. Можете ли да обясните от медицинска гледна точка какво представлява този женски проблем? Здравейте! Радвам се, че може да обсъждаме този проблем, защото е важен и касае огромна част от женското население по целия свят, не само в България. От самата дума инконтиненция, която в превод означава незадържане, уринарна инконтиненция, незадържане на урина. Това е едно състояние, което има различна етиология, но като цяло може да бъде обобщено в три групи. Първата група е така наречената стрес-инконтиненция. Тогава, когато имаме повишено налягане в корема, при кашлица, при смях, при ставане от стол, при затичване да се хване трамвай. И когато имаме това повишено налягане, може да настъпи изпускане на капчици от начало или струя урина до напикаване, както казваме на народен език. Другата голяма група инконтиненция е причинена от някакво смущение в инервацията на пикочоотделителната система и по-специално на нервите, които инервират пикочния мехур и неговата шийка и мускулите, които задържат урината да не изтича. Това е така наречената ърч инконтиненция. Има и една трета група, която е смесена между стрес-инконтиненцията и ърч-инконтиненцията. Ърч-инконтиненцията е, може да я опишем като симптоматика, тя изглежда така, когато жената усеща позив за уриниране и просто не може да стигне до тоалетната и изпуска урин. Доста часовникарска е тази тема с инконтиненцията. Тя засяга повече жени. Ще кажем защо. И от това нещо, както знае всички, не се умира за радост. Ама срам голям. Е голям срам, особено за българската жена. Огромен дискомфорт, защото особено в по-тежките степени жените са принудени да ходят с дамски превръзки, с памперси. В летните месеци е особено неприятно, до степен такава, че всички знаеме, нашите прабаби на село, когато твърде много остареят, че се появява в топлите месеци на лятото и една миризма, която не е приятна. На какво се дължи стрес-инконтиненцията? Стрес-инконтиненцията се дължи на различни причини, но основните са наднорменото тегло, нормалното раждане, което е било раждане на едър плод, или пък е било травматично раждане, например раждане с форцепс, раждане с вакуум, или този вече забранен в България метод по Кристелер, при който акушерката или лекаря натискат жената по корема, докато тя е в периода на изгонване на плода. Когато жената вече е в предклимактериум или в климактериум, когато яйчниците спират да работят и пада нивото на естрогенните хормони и тъканите вече стават по-отпуснати. Това са все фактори, които водят до промяна на ъгъла на мехурната шийка и уретрата спрямо тазовия резервоар пикочен мехур. И тогава не случайно, нали, една лейка, например, или чайник, чучура сключва ъгъл с основния контейнер. Ако чучура е в хоризонтално положение, при едно разклащане започва изтичане на урина. Или пък ако вече сочи надолу, т.е. ъгъл е тъп, то има абсолютно незадържане. Съвсем грубовато
казано, но горе-долу така изглеждат нещата и по отношение на анатомо-физиологичния механизъм на задържане на урина. Разбира се, има и мускули, които бивайки контрахирани задържат урината. Доста, както казахме, часовникарски е този механизъм и затова е много правилно жените да потърсят правилния натежния специалист, за да постави правилната диагноза, защото има различни вариации, както казахме, на това състояние. И когато имаме правилната диагноза, ние можем да лекуваме това състояние от някакъв медикамент, т.е. с хапчета, през по-модерни начини с инжектиране на силикон или на някакви хиалурони около уретрата, или билото чрез лазер за стягане на влагалището и за лазерно лечение на стрес-инконтиненцията, или чрез различни видове слингове, които са TVT, TOT и така нататък, или вече с предна пластика на предната влагалищна стена, различни коремни операции има. Не случайно изброявам колко голяма е палитрата от възможности за лечение. Така че трябва да се постави правилната диагноза, трябва да се подходи строго индивидуално по отношение на всяка една жена, защото както една жена с друга не си приличат, така и инконтиненцията има най-различни лица, видове и тежести на проявление. В заключение искам да кажа, че в България организирано не се прави физиотерапия за възстановяване на тазовото дъно и урогениталния тракт след раждане. Нещо, което се прави в много държави, цивилизовани, в Западна Европа, Съединените американски щати, Япония, Южна Корея. Поради липсата на такава профилактика, на такава организирана физиотерапия от нашата система, имаме много голям процент от жени с някаква форма на инконтиненция. При някои тя започва с по-често уриниране. Всички сме пътували с разни дами за морето и трябва да спираме на всяка бензиностанция. При други има изпускане на капчици урина. При трети има по-сериозно незадържане. Но е много важна физиотерапията особено след нормално вагинално раждане. А когато дойдат вече годините на предменопауза и менопауза и тези симптоми се засилват, тогава българската жена не трябва да мълчи и търпеливо да страда и да е срам, а просто трябва да потърси лекарска помощ. Аз четох една много тревожна статистика, че българската жена чака 6 до 7 години, за да се посъветва с лекар, когато има такъв проблем. Абсолютно. Аз имам много пациентки, които чакат по 10, 15, 20 години. И изведнъж вече намира сили да потърси лекарска помощ. И даже трябва да кажа, че когато им помогнем на тези жени, това са жени, които толкова искрено се радват на резултатите от лечението, че съм имал пациентки, които са оперирани успешно от рак и те не се радват толкова, особено когато се хване рака в началото и още не е имало симптоматика и все пак касае живота на жената и продължителността, отколкото жените, на които има помогнато по отношение на инконтиненцията. Там радостта е много голяма. Ние нали си представяме, че жената раждала на възраст, трупа килограми, менопауза, тогава ни се струва нормално. Обаче според статистиката 10% от жените между 15 и 24 години имат такъв проблем. На какво може да се дължи? Може да се дължи най-вече на така наречената urge инконтиненция. Даже знаем добре, още като започнем с нощното напикаване при малките момичета, при някои то продължава до 15-16 годишна възраст, там имаме неврогенен момент. Така че там говорим за съвсем различна етиология, за съвсем различно лечение. Отново ще се повторя, че индивидуалният подход е много важен и трябва да се търси помощ понякога от мултидисциплинарен екип, от гинеколог, от уролог, от невролог, от неврохирург понякога. Не случайно съществува и така наречената
субклинична специалност урогинекология, която се занимава с тази проблематика. Четох, че има възможност с гимнастика човек, когато е в някакъв начален етап, да избегне всички следващи намеси от рода на лазер, инжекции и вече не дай си Боже операции. Да, гимнастиката е част от физиотерапията, която споменах. Така наречените упражнения на Кегел. Елементарни са, има ги в интернет, няма в момента да разказвам какво представляват. Но наистина, когато казахме, че нямаме организирана от държавата организирана физиотерапия, всяка една родилка, която е родила, дори с цезарово сечение да роди, понеже се отпускат тъканите, упражненията на Кегел са една подходяща физиотерапия. Така че аз горещо препоръчвам особено родилките или пък дамите, които имат такива продроми, като честно уриниране, ставане по няколко пъти нощем да уринират, в пред и менопауза да ги правят тези упражнения. Обикновено имаме едно на ум, когато става дума, примерно, за инжектиране на силикон или на хиалурон. И сякаш сме по-готови да се доверим на лазера, защото си знаем, че не боли и си мислим, че няма странични ефекти. Така ли е? Да, така е. Лазера е една иновативна опция, специално когато говорим за ербиум лазер. Аз лично работя с такъв и съм безкрайно доволен от резултатите, поради факта, че се натрупва голямо количество колаген в тъканите на влагалището, под уретрата, има изключителен ефект при показани за лазер случаи. Така че, особено когато се работи с роботизирана платформа, когато лазер е и робот и прави де-факто всичко сам. Разбира се, няма как да няма зад работното устройство, т.е. лекаря, но когато е платформата достатъчно автоматизирана, резултатите са на лице. И това е наистина един много добър вариант, защото няма никаква инвазия. Все пак дори при имплантацията на хиалурон, на силикон, на различни други вещества около периуретерално, около пикочния мехур, винаги има възможност от някакви усложнения. Било то кръвоизлив, хематом, било то някакво инфектиране, което в един момент може да се превърне в голям проблем. И както се казва, вместо да изпишем вежди, да извадим очите на пациента. Не, че тези методи ги отхвърляме, но лазера е специално тези лазери, които са проектирани за лечение на стрес и инконтиненцията, са изключително модерни машини с изключително добри резултати. Доколкото разбирам, колагена в един момент започва да прилича на разбридан чорап и лазерът всъщност кара организма да го произвежда. Точно така. Едно към едно, вие го обяснихте самата. От разрехавяване на колагеновите, те са дълги белтъчни нишки, лазера в един момент започва да действа така, че да кара човешкия организъм да се синтезира голямо количество колаген. А и тези операции, всъщност те не са операции, а процедури, които са толкова популярни на Запад последните години за така нареченото вагинално подмладяване за жени, които водят активен полов живот, искат да са във форма, влагалището да е еластично, да бъде секса приятен както за жената, така и за мъжа, отново се дължат на натрупването на колаген във влагалището, така че в един момент... Ако това е страничният ефект от процедурата против инконтиненцията, още по-добре. Да, влагалището действително се превръща в едно влагалище като на младо момиче. Колко процедури са необходими? При всеки пациент е различно. Дали ще са само лазерни процедури, дали ще има добавка някаква медикаментозна терапия. Но като цяло, между 2 и 3 процедури, обикновено 3 процедури през един месец. Предполагам, че не са болезнени, но има ли някакъв страничен ефект? Не. Освен вагиналното подмладяване. Жените ги понасят изключително добре.
няма кръвотечение, няма прием в болница, престой в болница, да се нощува в болница. Така че много подходящ е ербиум лазер, разбира се, след поставената правилна диагноза. А има ли някакви противопоказания, примерно при онкологично заболяване? Не знам, импровизирам. Има противопоказания, например при бременни се счита, че въпреки че не са описани случаи с някакви осложнения, но се счита, че бременността е противопоказание. Самата бременност. Вие сте експерт към Държавния фонд за асистирана репродукция от самото му създаване до сега. И не мога да не използвам случая да ви попитам няколко неща, които може би са градски легенди, носят се имам предвид за процедурите инвитро. Питайте ме с удоволствие. Да, но преди това вие казахте, че дори когато жената роди със секцио, пак може да има някакво отпускане на тъканите. Да, самата бременност, тя е свързана с отпускане на тъканите. Всички жени, които са раждали, го знаят много добре. И тези тъкани се отпускат и заради това, за да може, понеже нормалният, физиологичният, природният механизъм на раждане е през мекия родов канал, т.е. да се ражда през шийката на матката и влагалището. Ако нямаме това отпускане, няма как да мине главата на бебето, която е най-голямата и най-тежка част от бебето. Така че природата така е направила, че да се отпуска тъканта на тазовото дъно, за да може да имаме едно нормално физиологично раждане. След това обаче трябва да имаме обратния процес. Понякога